Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. Пусто стана общинският пазар на Петрич за първи път от началото на въведеното извънредно положение в страната заради COVID-19. Два дни седмично, считани за най-натоварените като движение на потребители, няма да работи общинският зеленчуков пазар. Това са денят сряда пазарен и събота, когато също традиционно се пазарува повече от петричани. Заповедта е на заместник кмета по финанси и общинска собственост Борислав Коларов. През останалите дни, когато пазарът ще работи, е задължително производителите и търговците да вдигат страничните тенти, които са подвижни. Тази заповед за новата организация на работа е в сила до второ нареждане. Остава все още да функционира тържището за плодове и зеленчуци край село Карналово. Иначе нов е пропускателният режим в сградата на община Петрич. Служители на звено общинска охрана контролират достъпа на граждани до фронт офиса на администрацията, като не се пропускат повече от двама наведнъж. С предпазни средства, маски и ръкавици се обслужват всички граждани. От днес в Петрич до второ нареждане не работи и си зона. Заповедта е на кмета Димитър Бръчков. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.